Здравейте отново с въпросите, които сте изпратили на нашата електронна поща. Въпрос на Мартин Бърбуков. Един и същ софтуер за управление ли имат двигателите на клиентските отбори? Или всеки отбор сам създава своя софтуер? Картите за двигателите идентични ли са при пилотите от различните отбори, независимо от доставчика на задвижващи системи вътре в самите отбори? По принцип, задвижващите системи за клиентските отбори, ако примерно говорим за Mercedes, са практически на едно ниво. Но естествено е, че интеграцията на тези задвижващи системи в автомобилите е различна и все пак при развитието, особено тази година без токените, развитието на задвижващата система Mercedes получава по-нова версия в сравнение с съперниците. Използването на всеки един агрегат, на всяка една задвижваща система е в пряка връзка с желанието на отбора, с желанието на конкретния пилот. Програмите за управление на задвижващите системи са почти идентични, но не съвсем. Значи не се пишат програмите от всеки един отбор по-отделно, но те са толкова много на брой. Примерно самия избор на управлението на задвижващата система в хода на самите състезания е с 16 степени. Има 22 подстепени и освен това има един куп други елементи, които могат да се настроят, и то така както пилота желае, както отбора желае, както примерно аеродинамиката, която е различна при всяка една кола, изисква. Така че няма конкретна индивидуална програма за работата на един пилот или на един отбор, просто обаче има достатъчно голям набор от възможности за работата на всяка една от колите. А като спецификации, като капацитет, да, задвижващите системи са практически еднакви. Да, може би, както миналата година Mercedes интегрира едно поколение по-развита задвижваща система, резултатите са по-добри, но разликата не е чак толкова голяма, макар че съществува. И пак имаше скоро една такава тема за McLaren. Това кара някои от отборите да търсят възможност за намиране на нов участник, вместо за използване на задвижваща система от друг доставчик. Благодаря за вниманието, ще бъдем отново заедно скоро.